Много просто. Кой? Много. ¿Cómo se dice cuchara? Горчица. Горчица. Лъжица или горчица? Лъжица или горчица? Горчица. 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 Айде. Айде. Алехандро Мартинес. Alejandro Martínez Soria. José Rafael Ortiz. Ah, y un vaso para coger la medida. Той се какво? Горчица! Горчица! Нали горчица каза? Лъжица. Горчица, се труда. Аз за те питах горчица или Самарко, лъжица? Самарко и край, я край para allá. Може сега пушишка малко, може. Аз и сега свърши клипчето и почнат много, зато и нямам почивка. Ay. Esa cámara, doy la cámara, Toma. Ох, че хубаво мирише. Много добре. Уникално. Така, сигурно. Ая. Един носи на това изпълна, вика, ако трябва да спанах, да го хвърлим малко. Много. Браво. Та сме я забравили. Bien hecho. Liliana, guapa. Muy bueno, Carlos, muy bueno, bravo. Bravo. Le he echado pimiento negro. Le he echado un poquito de pimiento negro. Muy poco. Esto se ve, ¿eh? Un poco le has echado. Está bueno. Говори с испански са секрет. Не всичко за тебе. Ти спокойно, que аз друго година тук и се ма полен, José era тук. Аз само так quiero más. Само погледни да видиш на страна вече камерата. Моето въображение като е работи, ще помощ. Трябва да видиш с финиш кой няма да нали казват, че много се е тук? Hablamos de calamari, o sea, que pose pone doble, ¿sabes? Sacó Benson, Mose Cisco, calamari, Cisco se esmudó. Se esmudó. Ponle ya Cisco, comer. Va. Para que a mí corre, Ама испанска.
работа тук. Те и са прави. Те му плажа, не може да го... Само че не съм пръснал. Те, както каза Панел, големите майстори били сета и брадясали. Винаги сме брадясали големите майстори. Кой от майсторите беше брадата? Няма. Това беше през комунизма. Ние не сме манекени, ние сме майстори. Всички е бульон ли ще сложиш? Да. Това риба си варила. Меч. Меч. Дай. Малко вода. Дай му тук, май. Топла ли да е? Топла? Топла. Топла не, вода нормално. Дай му топла. Не само с булон, porque bulon има много... Свилен. Това е малко вода. Сега que ponle oriz, не... Ponle oriz, не... Това. Още ако се. Още. Кой ще толкова? До тук, до етикета. Да, до половин, да, може. Колега Макс. Дай го на пане да го видя. Рис, санивел. И малко. По някое време, чуй, Тук по някое много. време сигурно ще Иска свърши тук клипа. по-малко Не, сагоре. аз не мога, не разбирам. Виж Ти вода. още снимаш? Виж това. Да. Иска малко тук сагоре. Значи, тук трябва да ти пише ето и нещо, за Трябва да да... натисна като свърши клипа. Тук отгоре Няма, натискаш, няма, задържаш, няма, докато няма. се появи и нещо. Не е равно. Ще да се снимам, аз майстор чудове. Да, голяма глава, чата снимите, че гледаш. До булон, виж. Чай, фемилито да снимаме. Фамилията, бе, Хосе. А, така. По телевизията ще дам. Виж това. Вода до тук. Да, тук. Сега се знаеш. Вътре на телевизора, бе. Вода до тук. Сима по-малко още, вода до тук. Бе, не хубаво. Да. Тези паје са се знаеш. Сима по-малко до това. Една поле, кога всичко Да, говори. ориз и ти се види как. Да. Са ориз. Добре. Това важно ориза е важно. Най-важното е ориза. Ориз си недобре ориз, не направи. Няма кое да. Искаме да направим и с пиле. Пиле, кога ще направим? Се спиле, да, се спиле. Кога? Се спиле и се... ¿Cómo se llama conejo? Tony, ¿cómo se llama conejo? Conejo. Так. Se sabe, да. Калинки, не на немски. Калинки. Se spili se sabe. Se spih ne. Пиле не. Se pile ne, se pih, perdón. Да кажа и с много делиция на Лиманко му се ема колеко. Той мисля, че за свинско му говори. Не, не свинско. С пиле. Пойо. Чикен.